Чарли, какво правиш ти? Чарли? Чарли, какво си направил ти? Защо си обърнал половината черка? А? Чарли? И перото не е там. И перото. Чарли? Защо идеш черката ти? А? Тичи веднага. Чарли? Ела? Чарли? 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 Ела, моето момче, ела. Чарли? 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 Айде, ела тука. Чарли? Чарли? Къде ходиш ти? Къде ходиш ти? Ела тук, Чарли. Ела тук, Чарли. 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 Къде си бе, Чарли? Чарли. Ела, моето момче.